че от лявата страна влезе на коляно и рамо. Само лаките и китката останаха. Нали, без някакви там накъсени истории. Седалки. Ама седалки да се седам. Си ги забравям тук. Това е надолу. Имах една надолу, нали? На бързо като даже са... на още повече на асфалта, на бързото караш от два търца. Гьозовите се запотяват. Е, да, няма това асфалта. Не, сега пускаме цялата планина. Да. А за рейки там не се направи. Да. Да, ти влезе някакво клечка в клечка листо, такова да. Не, не, запотява се от това, почваш по-слабо да видиш. Да. При по-високата скорост. Забелязал съм като засиля и той от самото течение леко ми се насълзяват очите. Особено ако прахче има малко от фауна, да? Тогава е пайдата също. Аз вземем коленцата, Питю. Е, не знам, тук е граки, работа, течка, слънце. Радашът. А така, мекичко да стане. Затопчалците е тето, което сте за всеки случай се виж. Кое? На гумите затопчалците. Дали сте достатъчно стегнати? Не ги са били, че я показвам. Не, веднъж ми се случва, ето и бяха. Да тръгни да пада гумата. Реши нещо стана, ама викам. Представяш ли, че се откичи колело? То не стане на асфалта, стане и тук. Той даже колкото по-мик и по-добре да питаш мен сега. Не съвсем, ама, защото отстрани те вече плащат хубаво. Така са подобни, така трябва да бъде. Айде. Айде през тази трева камера сало. Някой трън бабен зъб. Ей, баки, пясък е.
Ей, да сам. Тука, тука.
сенчица. Я да го съберем. Да. Леко на ръцете взех да усещам. О, и аз. Голямо досъде така. Да, голямо, голямо. Сеща се на ръчичките. Що дреки ръпка си трябва долу кракав да му се мили. Аз успях да ги избегна. Съвсем в началото е една шипка. Не, не, добре, е мен на кефи да ги избег. А, целия. Къде успя да се удариш тук? На всякъде. То нямаше да ти си по-габаритен. Да. А, по-скоро имаше няколко клона, дето е хубаво да се махна. Да, да. На едно две места съвсем така. Даже доста трябва да се махат. Не, които са паднали е така. А, от яс, да. Да. В смисъл, ако не прецелиш. Ще стане като по филмите. Там пък преди фермата някакъв камък голям изкочи от някъде, ме удари тук в крака. Изкочи как е? Ми, аз го обяснявам, че... От някакъв шпонт, от част да. От мама ли пукна ти гуми от рани ръце? Тук ме е за задната, ако се го хвърлило и после да се... Това е част от... Някакъв. По-скоро предната го пляснала. С предната. Шпонт ти те ударил в глава. Бая се усети. Ако искате да продължаваме? Еми да. Петю ти? То малко остана. Той беше, да.
Добър ден! О, сладур! О, сладур! А? Накрая какво? Накрая казвам, се разбираваш, а той ще е скоро да върви. От друсането говоря? Да.